Първите думи от химна. Горда стара планина. Не е просто повод за гордост, а завет. Защото това е гръбнакът на страната ни. Тук е сърцето ни. Тук не е заровено, а се е извисило най-голямото ни богатство. Богатство от непокътнати от човека места, редки животни и растения. Тук, където не самолети, а могъщи кръвливи птици изпъват небето. Където едри бозайници оставят своите дири и ни напомнят, че човекът не е всичко. Където вековни букови гори създават усещане за величие, с непристъпни ридове, с буйни реки и водопади, с несравнимо усещане за свобода. Така е било хиляди години и така трябва да си остане. Но ние имаме място тук. Да се разхождаме, да наблюдаваме, да се любуваме, да дишаме този въздух, да опознаваме онези хора, които са избрали да живеят наблизо с тяхната култура. Но имаме и завет от химна да пазим тази гордост.